Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CCTV, X-Factor по финалите. При мен пак е Ана Мария с нова прическа. Че си да прическа, Ана Мария? Не е нова! Не е ли нова? Не. Тук има нещо отгоре, пшица. Плитка му се вика. Плитка му се вика? Да, рибена кос. Сама ли си я направи? Не. Кой ти я направи? Една жена. Една жена, да. Не казвай, добре, шегувам се. Какво стана сега с своите любимци? Ами нищо, надявам се утре да не отпаднат. Така ли? Стискаме палци. Ео, и аз. Добре, кого ще поздравиш тази вечер? Еми, Дани. И Исма. Айде и тебе ще поздравя. Айде и мене. Айде и оператора и Боби всички, айде. Оператора, Боби. От мене да мине. Hotspot.